Първенството Енрике Дорадо от домакините и Жо от гостите. И двамата имат по 9 гола от началото на кампанията. Фуминенсе Коринтианс в неделя от 22 часа на живо в ефира на Спорт Плюс. Добре дошли в страната на футболната магия. Всички знаете нейното име – Бразилия. Само ние ще ви отведем там, където всяка година изгряват десетки таланти, готови да покорят света. Елате с нас по терените на Маракана. Периодът е малко по-дълъг, вече правим изложбите, може би на 2 години. И това... Where's mine, Bozo? Трябва да има открито пространство и трябва да има страничен вятър. Когато вятър е... I'm coming into the shop today to sell my Ghirardelli chocolate billboard from 1918. Нека бъде така. Фенистил. Това е рай в средата на Африка. Но дивите обитатели на Намибия. Put in his own system, but his new wash plant is still on the way to the claim. The only Иска ми се да откажа. Обаче отвътре ми иде да се съглася. Кажи го. Андре Тер Стеген, сега ще наблюдаваме същата картинка. Ще трябва да се подредят в зоновата защита, която прилагат германците. Бившият футболист на Марсилия и Динамо. Върнане в полза на домакините. От страна на Фиат, тя трябва да бъде пред отборите в рамките буквално на броени седмици, защото те... Гледай, татко! Избрала съм тази оранжева покривка. Харесва ми на допир, но не искам на всички. Молим после. Са задоволствам. Неуобичайно. Mi ne moramo da znamo imena ombudsmana, čak ni u Srbiji, ako ne znamo u okruženju. Želi da u narednu sezonu uđe sa jednim top pojačanjem. Verujem da ste upućeni u... Ponovo je lopta kod Teskera i još jedan put ona kod Brun. Nemačka je za sada prva, ali tu je... Right thing. Remember, if you take notice, take action. If you have any information on any of the lost artifacts featured in this series... You were his lawyer. What was the... It's terrible. I really don't have anyone to blame but myself. I'm the one that made this happen. Emily is not a very good hand to have in situations that are tense.